Колко километра сме избягали? 5-6. 5-30. Добре, избягали сме 5 км, искам да видя колко силови ще направя наведнъж сега. Да. Добре. 3. Формата топ. 7. 8. Дай още 9. Айде, десятката. Десятката има, да, ама. Добре, бе. 10. Още 10. 11. Прицепил. Добре, Бас пампа. подобряваме се, винаги всеки ден бутаме. Let's go. Пус.